Но това, което в момента се опитват да направят, да предизвикат нов световен или глобален конфликт на територията на Европа, е поредният опит да се унищожи Европа. Това, че същите тези задкулисни елити провеждат политиката, с която Европа се наводни от нелегални иммигранти, с чужда религия, с чужда култура, които не искат да се интегрират, които на практика само изсмукват социалните фондове на европейските държави, унищожават енергетиката и с подобни фантасмагории, като зелената сделка, затваряне на атомните централи, затваряне на топлоцентралите и така нататък. Това е поредният опит Европа да бъде унищожена. Защото големия страх на част от елита в Щатите, на част от американския елит и на този глобален елит е да не би случайно Европа да води обща политика с Русия и Китай. Защото ако погледнете картата, гръбнака на света е това. От Китай до Ла-Манша, това е териториалният гръбнак на света. Всичко останало са острови. И Съединените щати, т.е. и Северна Америка, ако щето дори Великобритания, макар че е близо до европейския бряг. Това е бил винаги големия стремеж. Да няма обединение на европейските сили. Защото тогава всички останали, така наречени морски островни държави, са периферията на света и не могат да го управляват. За сега са успявали. Като гледам и този път са на път да успеят, защото просто европейските елити са толкова слабо интелигентни и неподготвени и поставени от същото това посолство, но в техните държави.